Айде тишина. Първо, добре дошли на нашите гости. На нашия урок по човекът и природата и английски език на тема групиране на животните според устройството на тялото им. С четвърти Б клас госпожа Петкова и госпожа Недева. Животните са голяма част, населяват голяма част от земното кълбо, много голяма част от земното кълбо. И затова хората са ги групирали, за да могат да се грижат за тях, за тяхното оцеляване, да полагат необходимите грижи. Така че ние вече учихме в часа по човекът и природата за групирането на животните. Днес ще направим затвърдяване и упражнение върху същото това, което вече знаете. Групиране на животните според устройството на тяхното тяло. Това различното днес ще бъде, това, че урокът ще бъде и на английски, т.е. вие ще представите вашите знания, ще показвате вашите знания не само на български език, но и на английски. Това, което сте научили за животните, за тяхното групиране според устройството на телата им. Тъй като вие обичате много игрите и отдавате значение много на тях, започваме, разбира се, с една игра. Виждате пред вас на екрана 6 кръга, т.е. като зад на обратната страна на кръгчето има записана информация, описание на животното. 3 от кръгчетата са написани на английски и 3 от кръгчетата са написани на български език. Не се знае в кое кръгче е на български език и в кое е на английски. Така че ще посочваме дете от вас, което има желание, разбира се, излиза, кликва с маркера върху кръгчето, прочита информацията, която е дадена там и ако може отговаря кое е животното, защото играта се нарича "Познай кое е животното". Започваме. Кой желая пръв да излезе? Крис, заповядай. Още малко. Пак ли зъби? Да, значи, господин Георгиев, забини техниката. I'm a scary animal. I have scales and sharp teeth. I live on the land and in the water. Crocodile. It's a crocodile. Good. Thank you, Chris. Dani? Аз съм много работлива. По цял ден събирам прашец от цветята на свят. Имам си криле и антени. Смет гощавам, но и жило имам. Това е пчела. Браво. Good. Айде, Алекс да излезе. Айде, Алекс, заповядай. Ще стигнеш ли с пръще да натиснеш? I like to hop around. I am green and catch flies with my long tongue. Well, it's a frog. Браво, Алекс. Good. Very good, Alex. Eliana? Аз съм голям и страшен. Имам голяма грива, здрави ногти и зъби. Много съм силен. Аз съм цар. Лъв. Good. Thank you. Ivan? Number 5. I'm a fish. I live in the water. I have big sharp teeth. Слушайте да познавам. And everyone is afraid of me.
What is it? Shark. Let's see. Good. Last one. Laura? Орче. Жокер. Спокойно. Аз съм малка. На цвят съм черна с бели ивички. Правя си гнезда под стряхата. На къщичките и вода пролета. Води пролета. Стряхата. Кое е животното? Стряхата? Стряха животно ли? Кой се прави гнезда, Орче, под стряхата? Да? Така, чудесно се справихте с тази игра. Защото аз обичам жаби. Добре, че си я позна. Сега ще покажете вече знанията си за групирането на животните. След като познахте животните, значи трябва да знаете и как се групират те. Започваме с първо, нека да си припомним на колко групи се делят животните според устройството на тяхното тяло. На колко групи, Светли Мирчев? Според устройството на тяхното тяло животните се делят на две групи. Гръбначни и безгръбначни. Гръбначни и безгръбначни животни. Точно така. Коя е най-голямата група от безгръбначни животни? Крис? Насекоми. Това са с пълни изречения отговаряте. Това са насекомите. Виждате техни представители. Какво е устройството на тялото на насекомите? Какво е тяхното устройство, Стефани? Устройството на тялото на насекомите е глава, гърди и коренче. Глава, гърди и коренче. Освен това, още, Доби, какво ще добавиш? И повечето насекоми имат крила и антени. Имат антени, имат и крила. Така, ние в миналия час споменахме за още една група от безгръбначни. Има и други, разбира се, но вие ще ги учите в по-горните класове. Но въпреки всичко ние споменахме още една група, защото са ви интересни животните оттам. Коя е тази група? Ванко? Мекотели. Така, това са тигри-котели. И мъничко, само информация за тях. Кой? Дани? Тяхното тяло е меко. Така, и за сега това е, което сме учили в 4-ти клас. Наси, какво искаш да добавиш? Се състои от три пласта. Да, те са много видове. Ето техни представители. Дани Козов, избройте. Отидаха, да, върни ги. Вие ги знаете и без да ги гледате. Медуза, вод, охлюв, лил. Добре, и много други, разбира се. Искаш да добавиш, да? Да, и рак, и черен. Добре, достатъчно. Така, от безгръбначните, забравихме да кажем, и сега ще го кажем, каква е разликата в устройството на гръбначни и безгръбначни животни. Каква е разликата? Лори? Безгръбначните нямат гръбнак, а гръбначните имат. Нямат гръбначенство, така, а гръбначните имат. То се го показва и по тяхното име. И сега започваме с групите, защото гръбначните животни се делят от своя страна също на няколко групи. Сега ще говорим за тях, ще покажете какво знаете за тях, като започваме обаче с английски език и госпожа Петкова. Alright, students. Now, next three groups, we're going to introduce them in English. First, we'll start with you telling me, what is this? This? A goldfish. Goldfish, very good. And which group does the goldfish goes to? Nasco? To fish. Fish, good. Can you name what is typical about fish? Do you know? Danny? Eat and lay eggs in the water. Good, lay eggs in the water. Laura? They breathe with gills. They breathe with gills, excellent. Anyone else, Nasco? They have scales on their bodies. Good, they have scales, all right. What else, Iliana? They have fins. Fins, good, that help them swim, excellent. And anything else? Do they take care of little ones? Cristo?
take care of little ones. They don't take care of little ones. Where do they lay eggs? Svetlo? In the water. In the water. Good. Excellent. Now, next group that we are going to introduce is the one that we have all the specifics. We'll read them, translate, and then you will have to guess which is the group. Ready? Yes. All right. Now, first one, Mimi. What does that mean? Good. Second one. Svetli? You have 4 legs. Има 4 крака. Excellent. Third one. Dani? Lay eggs in the water. Снасят яйца във водата. Very good. Next one. Кой съм? Влади? Life on land on sun the water. Good. What does it mean? Те живеят Where? във водата And? и на сушата. Good. Some of them live in the water. Good. All right. Dani? Don't take care of little Once. ones. Не се грижат за потомството си. All right. And this one? Mimi? There. How do they breathe? Who wants to help? Dani? Те дишат през слабо разбити бели дробове и чрез това. All right. Did you guess which group is this? Chris? Amphibians. Let's see. Amphibians. Good. Can you name amphibians? Ivan? A green worm. It hops. Let's see. Diana? Frog. Good. Anything else? Svetlo? Axolotl. Axolotl. And what type of amphibian is the axolotl? Christo? It's a salamander. Salamander. Very good. Now, next group is reptiles. You're going to have a little game to guess the characteristics and types of reptiles. You see 2 sheets of paper on each desk with the name of a reptile. Each group has an envelope. This group's envelope has different pictures of reptiles. Your task is to find all the reptiles amongst all of the pictures and glue them to the sheet of paper. Now your task is to find the characteristics that are related to reptiles. Please pay attention that you have a lot more characteristics, not only reptile ones. You have to choose the reptile characteristics and glue them on this sheet of paper. Questions? No. No? All right. You may start. Be careful of characteristics. Be careful of representatives. Alright. Вие може да дойдете насам, да гледате също и може да гледате насам и вие при тях да дойдете тук. Сега, докато ги подреждат, защото не виждате оттам. Които са сигурни, Тоби ми ги дава и чуят. Четете внимателно. You have to look through the characteristics, choose the correct ones, and glue them. Alright? Ready? Ready. Alright, group number 1 is ready. Are you ready? Ready? That's fine. Alright, now. We'll start. Please pay attention. We'll start with the group that has to put on characteristic on their sheet.
Can one of the group please stand up and read the characteristics? Yeah, Dobby? Don't be scared, little ones. Air with lungs. All right. Lay eggs. Have 4 legs. All right. Cold-blooded. Has scales. Good. Do we have everything? Yes. Yes? Yes. Good. Now let's see what type of reptiles you've chosen on your list. Who wants to read, Nasko? We have crocodile, gecko, Good. chameleon, turtle, and snake. And snake. All right. Now the first group mentioned that the reptiles have 4 legs, but you have a reptile that doesn't have legs. Which one is it? The snake. The snake. Very, very good. All right. Аз забравих за български. С английски. Останаха 2 групи непредставени от гръбначните животни. Но тъй като и много автори и в народните приказки много често герои са животни, затова и сега вашите ученици ще драматизират една приказка от Елин Пелин, Врана и лисица. Вие ще внимавате и след това ще кажете от коя група, от кои групи са животните, които те ще представят. Малко сценично време. Намерила си Врана някъде кучка сиренци и кацнала на едно дърво да си закуси. Видяла я лисицата. Дошла по дървото и започнала да се умилква. Врана, вранче, ти ли си? Колко си хубава, какви лъски черни крила, каква горделива стойка, какъв мил поглед. О, какъв е сладък и пък гласът ти. Запей, миличка, дай да се насладя. Лъгала се Враната от мазните думи на лисицата. Отворила човка и запяла. Га, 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 га. И сиренцето падна от човката на Враната и лисицата го изяла. Една друга Врана чула това нещо и си казала: Чакай, кумички лисички, аз ще те науча. И взела тая Врана в човката си един голям бял камък, приличен на буца сирене, и кацнала на едно дърво. Дошла кума лиса. От тук се мазни, оттам се мазни и пак почнала да хитрува и на Враната комплименти да прави. Каква си хубава, миличка Врана! Какви пера, какви очи! О, пък гласът ти! Колко сладък трябва да е той! Запей, миличка, запей! Да сърцето ми да зарадваш! Враната, възхитена от похвалите на лисицата, отворила човка и запяла. Га, га, гара. Протегнала се кума лиса за сиренцето, но то не било сирене, а тежък камък. Тежко паднал той и счупил муцунката на кумицата лисицата. Заболяла я и тя горчиво заплакала. И така останалите видяха много добре кои герои представят децата. Така, хайде първо да видим кои са героите. Мирослава, кои са герои в приказката? Така, от коя група гръбначни животни е Враната? Светли? Така,
характеристики за птиците. Какво е устройство, какво е тяхното устройство, как се размножават, грижат ли се за поколението си и в каква среда живеят. Дани? Тялото на птиците е покрито с пера и отвътре е куха. Костите на птиците са много леки, за да могат те да полетят. Защото те се движат чрез летение. Те имат два чифта криле и два крака. Две крила и два крака. Техните бели дробове са. Те в каква среда живеят птиците? Водна, сухоземна? Птиците живеят в сухоземна. Така, в сухоземна предимно, разбира се, че има и водни птици, но тяхната среда на обитание е сухоземната. Така, и продължаваме с следващата група. Животното, което представиха децата, беше лисица. От коя група гръбначни животни е лисицата? Йони, айде. От коя група гръбначни животни е лисицата? Да, смело. Знаеш лисицата? Кой ще й помогне? Тя се притесни. Добре, нищо не се притеснява. И Криси? Лисицата е... Какво е лисицата? Лисицата е бозайница. От групата на бозайниците, разбира се. Така, какво е устройството на тялото, как изглеждат бозайниците? Дани, Кузо? Повечето от тях какво имат? Повечето от тях са покрити с косми. С козина, да, с козина. Така, друго за бозайниците? Лори? Те бозайниците малки. Преди това движат се с какво имат? 4? Имат 4 крака. Така. С бели дробове. Така, движат с бели дробове. Те раждат своите малки и ги бозаят. Малките бозаят от своите майки. Така. От майките си и те се грижат за потомството. До кога се грижат? Докато те се грижат, докато малкото е голямо, достатъчно, за да може да се грижи за себе си. Да се грижи, да си намира храна и съответно да се предпазва от неприятели. Така, представители на бозайници, освен лисицата, която беше герой в драматизацията, още има и бозайници, които живеят в водна среда, а по-голямата част от бозайниците живеят в каква среда, Доби? Водна. По-голямата част от бозайниците в каква среда живеят? Да, сухоземна. Има и във водна, като делфина. Други бозайници, които живеят във водна среда, сещате ли се? Илянче, за какво се сеща? Аз се сещам за косатката. Добре, други Дани? За китката. Така, достатъчно. Представихме вече всички групи животни от гръбначните и от безгръбначните. Казахме, че се спираме само с насекомите. Сега продължаваме с игра, отново с госпожа Петкова. Да покажете пак знанията си, че знаете за животните и на английски. Alright, everyone. Listen, we have a game to play where we have to summarize everything that you've just said about the different animal groups and its representatives. Now, you have here on the board the 6 groups that we've spoken about. You have this piece of paper. Everyone in front of each of you have a piece of paper. You will have 2 minutes to write down as many types of these groups as you can. You have to choose one of each group that is going to glue the types of animals when you've written them down. Please be careful. Apart from the 2 minutes, we are going to look for the correct written animal and the correct group. All right? Yeah. Are you ready? Yes. Go. Нали разбра? Не, кой първи? Не тръгва. Go.
който е готов, подава на отговорника на групата и той отива и залепва в групата, която трябва да залепи. Аз се вижда колко много има. Давай на нас. Добре, айде, иска той да залепи, той ще залепи. Ама внимателно ли ще не знам? Ostrich, excellent. Can I have your attention? Can I have your attention? Thank you. Owl, excellent. 6 points so far. Mammals, rhino, very good. Bear, excellent. Fox, good. Dolphin is spelled incorrect because you need to have an O instead of E. Alright? You have another one which is spelled correctly, but it cannot be glued. So this goes to which group? Frog. No, not you. Their group? Amphibian. Alright. That's fine. So you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 points for the orange. Good. Let's see the green team. You have fly, alright. You have butterfly, but you're missing a T, so it's spelled incorrectly. You have goldfish, good. Clownfish, excellent. Shark, alright. Owl, can you spell owl? Who wrote the owl? Who wrote it? Who wrote it? Can you spell? Can anyone spell owl? Daniel. Owl. Bird. It's bird, but how do you spell it? O, W, and L. Good, but you put it in the wrong group. So no points for the owl.
but someone else written it and put it in the right group. So you have still a point. All right, you have a dog. It's a mammal. You have bear dog. All right, I'll accept it. You have a cat, bear, and polar bear. With the amphibians here, I see an ant. What is an ant? What is ant? It's an insect. In Bulgarian, Dobby, what is ant? Mrak. You get no point for the ant. So, final count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 points for the orange, 10 points for the green. No, it's a dog, but you've already put it here. So we don't count it. All right, so it's a draw. Good. I'm very, very happy with your work, actually, because you show that you know the groups, that you know what animals to put in the groups. May I have your attention? May I have your attention? You show that you know the characteristics, you show that you know which group is for which animal. Of course there will be mistakes, but that's something we're going to work on. Alright? Good. Сега към края на часа сме вече. За разлика от другите часове, в които проверяваме домашната работа в началото, сега ще ни представите домашната работа от миналия час, която ви поставих в края на часа, защото тя беше да направите проект в часовете по технология и предприемачество. И това беше да направите лапбук, разбира се, който също е на тема гръбначни и безгръбначни животни. Вие работихте в екип. Сега няма как да излязат всички да представят лапбука, но ще излезе кой? Мария и Наско, защото най-много всъщност те участваха в направата на лапбука, но се включиха много ученици. Така че Мими излезте с Наско. Доби излезте с кой се свети? Така, ето, първо покажете така как изглежда. Но преди да покажем лапбука, все пак трябва да кажем какво означава лапбук. Говори, ще кажеш? Лапбук е малко едносторонна книжка, в която има материална информация, която може да се съхрани по дадена тема, която може да се съхрани в малки прозорчета, джобчета или в пликчета. Информацията може да бъде текст, фотография или рисунки или още други. Добре, благодарим, Ой. Моля, покажете ни това, което направихте. Подробно Мими няма всичко да... Просто само ще кажете какво сте използвали и какво има там. А пък някой от гостите после може да нареди, има пъзели, да заповяда, да подреди. Ой, на Амина. Тук са показани групите животни на английски, някои от тяхните представители. Тук отгоре в това пикче има малка информация, която пише: животните се обединяват в две големи групи – безгръбначни и гръбначни. Няма да четеш, Мими, няма... В зависимост от това дали има гръбначен стълб. Тук има различните групи гръбначни животни, риби, плечуги, птици, земноводни и бозайници. Тук може да се видят картинки, както и скелети на някои животни. А пък тук има информация за тях на малки листчета. Това е устройството на кои животни? Бозайниците. Точно зайка. Да, Има бозайник. има Нас е
Включвай се и ти, ако искаш. Тук има залепени картинки на костенурка, алпийски тритонетва, акула и щъркел. Тук има пъзел на животно, бозайник, на който като го наредим от другата страна има информация за него. Тук има за безгръбначните животни, за насекомите и мекотелите информация и на български, и на английски. Тук са представени снимки на бозайници, на птици и на земноводни. Ето тук в тези клипчета са представени снимки на няколко снимки на представители от тип мекотели, от насекоми. Тук на риби, ето тук на лечуги. Има информация за всички групи, и гръбначни, и безгръбначни. Така че това те сами си го направиха и то не само в един час по технология и предприемачество. В продължение на няколко часа работиха и се справиха чудесно. Благодарим ви. Седнете. Приберете. И това беше краят на нашия урок по човекът и природата и английски език. Затвърдихме знанията ви, които имате за групирането на животните според устройството на тялото им. Мисля, че се забавлявахте и с игрите, и с английски език. Стана още по-интересно. Аз също съм изненадана, че така добре знаете, познавате и животните, и това, което говорихте. Аз някои неща не ги разбирам на английски, които ги говорихте, но щом госпожа Петкова ви е гласувала доверие, радвам се, че се справихте добре и в часа, и домашната ви работа ще бъде в учебната тетрадка. Там имате да направите една таблица и няколко интересни животни, за които ще напишете информация. После ще ви кажа страницата. И разбира се, тъй като ние сме много весели, ще завършим с песен на английски език. Станете, раздвижете се. Стопнете се, може да се. I like animals. What's your favorite animal? I like cows, I like cats, I like birds, I like bats, I like rhinos, I like ducks, I like all the animals.
бинарен урок с междупредметни връзки, литература, и български език и литература, музика, технология и предприемачество и разбира се основното човекът и природата и английски език. Благодарим ви за вниманието. Благодаря и на вас също. Надявам се, че ви е харесало, че забавлявали вие както и децата.